Шо бе? Шо бе? Ще време до 5-та. Дай бирата, бе. Чета, мако, бе. Дай бирата, бе. Дай бирата, бе. Букал, Чета, вкарам колата, бе. Че вкарам колата и без това не къде се минава, бе. Бей, бе. Бе, отзад! Гледай го. Баси на устата, бе. Вкарай отзаде, бе. На заден? През цялото време на заден ли вкараш? Да. Ел ти? От съм майстор, от и мога. Пини на тебе. Шумеското му трябваше, бе. Бухал. А баба ти го... Това е геговата къща. Това е там черквата. Сега затворихте, бе. Да, отвори, бе. Отворете, бе. Абе, нещо обучи, бе. Чакай, правя ти клипче на Гего. Отворя, бе, педерас. Заповядай. То снимаш? Клипче ти правя на къщата. Да. Виж го, че почи му тървате. Так, гледай той. Я го виж ли си? Не, ти къртиш, бат. Ама Ти разлъща къртиш, към виж. Я си касила. Не, тук така къщи само по тарифа. По трилици си оди. Да. Да се сме само по тралички. Айо вътре да видиш какво Горе толкова верандата. сме камин Горе тук. верандата. Ево, бухал. Ево, ма. Оу. Ево да видиш вътре каминката, бе. Е тука. Новата веранда на Насо. Тук не се вижда. Тук гледката е особено интересна. На бабата у кашата. Може да си има домашно по. Къде? Дай ти правим после да карате малко. Аз не исках вино да вземам. Нека, виж колко бира сил. Да, това викам, че. Няко. Вот и вид. Каминката пече. Какво на дивното? Не мачи гледат. Да. Тук добре сте. Тази твоята снимка, нали пе? Сега ще ми правиш една за долу вие. Ще ми го една. Кажи нещо. Това е реплика на Илията.